здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. И в днешното издание на предаването срещата ни с драгановци ще продължи. Припомням, миналата седмица ви показахме три рецепти от габровското село Драгановци. Лучник, печени чушки с прясно мляко и брашно и летен ушав от пресни плодове. Днес ще излъчим и другите три рецепти, които заснехме на място в селото. Сборенка, ожур-божур и бъркани яйца с панак и диви гъби. Разбира се, и този път няма да ви лишим от солидна порция музикални изпълнения. Избраните заглавия и сега ще бъдат от репертуарите на групата за изворен фолклор с ръководител Рушка Пейчева и фолклорна формация Габрово с ръководител Петко Иванов. И двете групи са представителни за Народно читалище Христо Ботев 1923, село Драгановци, община Габрово. И така, хайде сега да започнем с фолклорно изпълнение, веднага след него очаквайте и първата рецепта за днес. Мила си ми, детке, драга си ми, джана, като си ми, мила като дана, прая, като си ми, мила, как вода ти история, крайка бил да имам две жени да водя, две жени да водя и тебе да зема, две жени да водя и тебе да зема, чи да та заведа горе на Балкана, Сарайдана, Праим Сарајале, Иле Сарајдана, Праим Сарајале, Иле, кога вјатар ве Сарајдалуре, кога дъжда иде калдарам да ми е, кога дъжда иде калдарам да ми е, кога мине Уважаеми зрители, следва да видим една много интересна рецепта от село Драгановци – сборенка. А защо сборенка? Защото всичко се събира, след като се, всеки от продуктите се работи сам за себе си, всичко се готви по-отделно и накрая всичко се събира заедно. Това е сборенка. Много стара рецепта от моята баба, я знам като и моите колежки, които казаха, ама може би сега в съвремето има, тогава са нямали фурни и не се е печало, а сега в по-ново време, след като съберем всичко, запечем отново на фурна, напоследък. Малко сме така станали по-модерни, защото се споява по-добре. Да ни се представите само за нашите зрители? Да, се казвам Рушка Пейчева, балканджийка съм, корена ми от тука, майка ми от Драгирци, баща ми от Гъбени, точно балканджи. И съм на 65 години. Да сте жива и здрава още дълги години. Благодаря, старая се да предавам това, което знам и което мога на по-младите жени и момичета от групата за автентичен фолклор и към всички приятели и познати. Сега, за тази рецепта, тя не е толкова бърза. Малко по-бавно става и затова ще използвам повече готови неща, но тя си има тънкости, като всяка хубава рецепта. Значи, за нея са нужни следните продукти. Патлажан, тиквички, печени чушки, червени домати. Тоест почти всички зеленчуци, които са в градината. Червен лук за доматения сос, магданоз, може да се сложи малко риган, може да се сложи и чубрица прясна и задължително чесън за доматения сос, задължително чесън. Характерно за тази гозба е, че тя е силна,
като много витамини, има мазнина, нали? Всичко се пържи и затова първо отнема много време, но е много силна като храна. И се прави точно когато са Богородичните пости. Тогава не се яде мляко, сирене, яйца и така нататък, а тогава се жъне, тогава се вършее и тогава хората трябва да имат сила. И затова жените, поне веднъж в седмицата, бабите са правили това, тази гозба, нищо, че им отнемала много време. Добре, може да започвате. Така. Значи, вземат се тиквички и тиквичката не се реже на кръгчета, както ние си знаем. Тя се реже на филии. На филии. Ето така. И после с ножа се реже на филии. Да разберат, драгите зрители, как става. По същия начин се прави и с пътлажана. Той не се реже на кръгчета, а се реже на филии. Хем по-бързо става, хем след това като се реди, трябва да се нареди, затова е сборенка. Събираме ги, гледаме долу-горе, ето такава дебелина и тези и така. След това ги потапяме, както знаем, в брашно и ги пържим. Нищо, до тук нищо сложно. Нашите са предварително изпържени. Да, нашите са предварително изпържени. Тези просто ще ги сложим да покажем, че се пържат. Там ще сложим доста олио. Чушките ги печем и белим. Но в самата сборенка ги режем на ленти. Или ги късаме. Затова сега ще махна тези продукти от тук и ще започна да събирам сборенката, след като ви покажа и как се прави доматения сос. Домати, първо запържваме малко лук, слагаме чесън, изваряваме настърганите домати, слагаме и всичко това го варим до сгъстяване. Прибавяме магданоз към доматения сос, миродийка малко, чубрица и ако има риган от узана, да сме си изсушили, ще сложим. Като нямаме, може и без риган. След това взимаме един голям гювеч и най-отдолу, сега ще донесе доматения сос. Така, това е сборенката. Всичко се прави отделно и се събира. Най-отдолу винаги слагаме пътлажана. Най-отдолу. Слага се пътлажана, като се нарежда, така че да покрие дъното плътно. Не се месят продуктите, т.е. пътлажан, тиквички да се редуват. Не. Слагат всичко се слага по-отделно. Слага се по-отделно, да, задължително. За тази рецепта са нужни точно 3 такива пътлажана. Може малко, ако са по-големи, 2, ако са по-малки, 3, 4. Какви така други рецепти знаете от вашата баба? Казахте, че от нея сте научила тази рецепта. Ами, какви други рецепти? Ужур-бужур правеше купривена каша с... казва се на изварата в Габровския район, се казва и шумик. От биволско мляко бита. Правеше пълнени чушки с боб, които аз правя задължително на всяка коледна вечер. Много интересна тиква правеше с сини сливи, готвеше говеждо с сини сливи. Сега малко не се готви така, но ние имахме сушило и си сушахме сини сливи
И толкова много рецепти знам с сини сливи, но не е момента. Те се готвят през зимата. Сега слагаме... След патлажана. След патлажана слагаме много леко. Много леко от соса. Много леко от соса слагаме. Колкото да... Така. После слагаме чушки. Нареждаме чушките. Може да се пръснете така. Спокойно. И червени, и зелени, каквито дал Господ в градината. Много цветна гозба ще стане. Много цветна, защото има и шарени, и така, грехота е соса да се изхвърля от чушките, нали сме си габровци. И пак слагаме малко от доматения сос, но много не оставаме повече за отгоре. Защото трябва да се покрие отгоре с... Така. Плюс това, точно тази гозба може да се занесе и на нивата. Защото няма нужда да се топли, няма да се разплиска, не е чорбесто, а дава сила. И най-отгоре поставяме тиквичките. Тиквичките са дошли в България малко по-късно, и може би за това нашите баби са ги оставили на последно място да покрием, защото по-рано било само патлажан и чушки. Така, поставяме и най-отгоре, разбира се, вече слагаме самия доматен сос. Трябва да покрие изцяло гозбата. Лесно изглежда така, ама отнема страшно много време, защото всичко това трябва да се приготви по-отделно. Но нищо сложно като... Много красиво изглежда. Да. Това е нашата сборенка. Тя по-точно е от Драгиевци. Драгиевци е старото село, дето се слезе хората на Драгановци. И е част от най-старото село, изгорено от турците, наречено Дъскотна. Но за тия неща някой друг път. Това е нашата зборенка. Вижте как изглежда. А пък надявам се, че ще се оближите и пръстите, като я опитате. Така ли се консумира ястието или има нужда от допълнителна топлинна обработка? Ами някога бабите няма ли фурни? Нали, така го правят и го носят на полето. А пък казах ви, ние сега това го слагаме в... Може да се сложи във фурната и да се спои едно запичане допълнително. Да стане за много малко време, не да изгаря. За малко време, но да възврат всички аромати заедно, за да могат да се смесят и да се получи букет. Много ви благодарим за тази рецепта. Сборенка. Необходими продукти. Чушки 10 броя. Патладжани 3-4 броя. Тиквички 3-4 броя. Домати 5-6 броя. Кромит лук 1-2 глави. Сол, магданоз, чесън, прясна чубрица, черен пипер на вкус. Олио 100 мл. Шинкеле мома работна, обдезета с хубост тебе,
цялото село подлуди. Цялото село подлуди. Кога на орото идеш, орото и слънце огряло. Кога на оро не идеш, орото и тъжно без тебе. Орото и тъжно без тебе. Шинкеле, мома, убава, шинкеле, мома, работна. Одезета с хубо себе, цялото село подлуди. Цялото село подлуди. Кога през село минаваш, мъжете зяпат по тебе. Старите баби благосват, младите булки пустосват. Младите булки пустосват. Рецептата, която следва, е специфична, защото включва и зелен домат. Ще ви помоля да ни се представите и да ни разкажете малко повече за тази рецепта. Аз казвам Сигдалина, до мен е дъщеря ми Кристина. Рецептата, която ще ви представя, се казва ожур-божур. Откъде идва нейното име? Нейното име идва оттам, защото има много съставки, които са специфични. Например, зелен домат, много рядко се ползва, нали, в гозби. Зелена чушка, лук, домат, червен. И всичко това се прави в един компонент и се бърка. Затова го казваме ожур-божур. Разбрах. Добре, можете да започвате. Аз, нали, искам да придам на дъщеря си. Тя ще ми е помощничка. Значи, първото, което трябва да направим, е да нарежеме 3 глави лук на филийки, както се казва по-елементарно. Вие откъде знаете тази рецепта? И вие ли от вашата майка? Да. При нас се придават нещата и когато едно нещо е хубаво, вкусно, то винаги се консумира и е много така и приятно за ядене. И по принцип си е, както се казва, по наследство. Точно така, предава се щафетата. Да, опитвам се и аз да предам щафетата. Често ли приготвяте тази гозба вкъщи? Да, доста честно, в летния сезон то се прави бързо, всичко го има в градината, продуктите са си еко и просто много малко време отнема за тази гозба, не ни осложнява да седим много на котлона, да готвиме, да... Нали, това са бързи яденета, които на времето са нямали толкова време, нали, да готвят. Гледали са така да е по-бързо, да е прясно, да е вкусно и максимално, нали, да е и витаминозно. Витаминозна гозба ще стане? Абсолютно, да. Така ще бъде. Кристина, интересно ли ти е да готвиш? Да, интересно ми е доста. Майка ми, когато ме учи, винаги я слушам внимателно. И запомняш? Запомням абсолютно всичко. Освен лук, казахте, предимно зеленчуци включва тази рецепта. Да, само зеленчуци. Сурови зелени чушки, казахме, зеления домат, червения. Слага се накрая бършенце, червен пипер, олио за запръшката, чубричка също като подправка ползваме. Само такива по нашия край хубави подправки. Плодородна ли е земята в Балкана? Да, доста плодородна ни е земята в Балкана. Просто, нали, има ги такива моменти, в които времето понякога ни изиграва една лоша шега, но по принцип винаги се получават нещата. Сеем си всичко, и доматки, и пипер, и краставички, бобче, всичко, което е за нашия край, което си сее, за да може да стане. Тази година добра ли е от към реколта?
Ами не много добра, бих казала, но все пак има. Не, нали, на 100%, но си има. Хайде сега да сложим лука в тигана. Тук имаме малко предварителна подготовка за лука, но казвам пак, че това са 3-4 глави лук, нарязани на шайбички, такива полумесота. Сега ще сложим олио. Слагам и олио. Колко? Някъде приблизително около 5-6 лъжици. Сега това нещо, лука, ще трябва да го сложим на огъня, да започне да се задушава и да се запържва. Преместваме го на огъня. Да, да започне да се задушава и постепенно подготвяме другите компоненти за самото ястие. Да. Хайде сега да започнем да нарежем и чушките, докато се запържва. Не имаме подготовка тук на чушките, но ще покажем как се режат. Те се режат на квадратчета. Като количество колко са чушките? Чушките са някъде около 6 до 7 чушчици, така. Може и повечко, кой както обича. Аз тук ще помогна малко. Занимаваш ли си с фолклор? Да, от доста маничка се занимавам с фолклор. 8 години съм била в котел. И това за мен е нещо много. Означава много фолклора за мен. Традициите. Какво си учила в котел? Народна певица, пиано, солфеж и като цяло музика, народна музика, фолклор. Сега ще прибавиме към лука зелените чушки. След това прибавяме и зелените домати. В това време Криси ще нарежи червените доматки на парченца. Прибавяме доматките, които ще си пуснат сокчеите. Ви малко огъня, за да не се припържва, да стане набавен огън, слаб. Колко порции ще излязат от едно такова ястие? 4-5 порции се излизат. Хубаво е да се сложат 2-3 скелитки чесънче за аромат. Добре, дайте сега. Нарязвам и го така
на кръгченце. Добавяме го и него. Добавяме си сол, една супена ложичка. Накрая ще сложим червения пипер и брашънце и зелените подправки. Това накрая? Това ще го сложим накрая, понеже червения пипер, нали, е хубаво накрая, за да не изгори с яденето, да не горчи, да си остане сладък. Сега ще бъркаме, докато всичко умекне и добие една такава хубава консистенция. Какви други рецепти приготвяте най-често вкъщи? Ами, сега е сезона, например, на тиквичките. Пържим и с тиквички, сезона на зеления боб. Правим, много обичаме и да правим зелен боб на салата. Сваряваме го, след това слагаме оцет, копър, чесън. Нали, може да се пасира, става много хубава разядка. Друго, което е за сезона, са чушките. Можем да си ги напълним с сиреничице. Всичко, което има в градината, то ти подсказва какво можеш да направиш. Например, пътладжан, може да си го панираш, може да си го направиш вътре с лук, с домашно сирене. Тук имаме доста животни, повечето хора си правим домашно сирене, домашни яйчица. Когато всичко е, нали, така домашно, вкусът е много приятен и когато си го правиш, нали, сам, изпитваш едно такова удоволствие, това удоволствие да те върне назад, нали, че си бил при баба, баба те е научила на много неща. Благодарение наистина на моята баба, аз съм научила много неща. Тя е човека, който ме научи да готвя. Нали, мама по-нямаше време, по-нямаше възможности. Ние сме си прекарвали детството на село и винаги съм била до нея. Крадяла съм, да кажа, нали, неща за, нали, за после, за впоследствие. Но това е един голям урок, който ще остане с поколенията и за нататък. Опитвам се да предам на децата си. Аз имам и друга дъщеря. Тя също много обича да готви. Има жени, които готвят по задължение. Не, те не са такива. Те обичат да готвят. Винаги се допитват до мене. Нали? Говорим си, общуваме си. Но както има една дума, проба грешка. Понякога не се получават нещата, но следващия път ще се получат. Да, не трябва да се отказваме. Не трябва да си отказваме, да. Нали, някой път така ще кай дъщерята, ама мамо, ти как така го направи и аз го направих същото, ама то не стана като твоето. Ами викам, да, така е, но викам следващия път то ще стане. Даже ще е по-хубаво от моето, да. Просто не се отказвай. Така че аз смятам, че винаги каквото можем и когато пък детето има желание, защото то на сила не може, ще и получават нещата. Точно така. Сега ще отидем да сложим една супена ложица червен пипер и половин чайна ложичка черен пипер. Остана ни последно да си нагласим миродийката. Тя е прясна, домашна. Така просто накъсваме клончетата. Вземаме само листенци. Това е чубрица, нали? Да, това е чубрица. Кои са характерните подправки за региона? Характерните подправки за региона, нали, това е магданоз, дивисил, целина, чубрица, копър. И по принцип с миндуха не мога да кажа, но мисля, че има много хора, които го гледат. Но това са основните. Използвате ги във всички, да, рецепти? Да, ежедневно ги използваме тези подправки. Също и джоджо. Много джоджо имаме. Той също много се ползва за боб и за доста други ястия.
накрая брашното. Накрая ще сложим две супени лъжички брашенце, просто да се сгъсти и да стане така леко като, леко като кашичка, така ще стане, но много, много лекичко, не е така прекалено да стане, нали, гъсто. Колкото да сглоби ожур-божура. Какво остана сега от нашата рецепта ожур-божур? Остана да, нали, да сгъстиме ожур-божура с последната съставка. Брашенце, както казахме, 3 лъжички супени с водичка. Слагаме го вътре. Разбъркваме. Да се сгъстим. Мамо, я сега, докато сгъстим тук хубавата гозбичка да я нагласиме за трапезата, да ни изпееш един куплет от твоите хубави народни песни. Калина, Калинче хубава, каква те майка гледала, каква те майка раждала. Благодаря ти, мамо. Нашата гозба ожур-божур вече е готова. Искам да допълня само, че най-вече, което съм научила от баба ми, е, че гозбите, които се приготвят, нали, трябва да са за в момента. Наготвя се и се изяда. На времето е нямало хладилници и затова са готвили за в момента. Това се казват бързи яденета и които да се сконсумират веднага, без да се слагат в хладилници, да се претопля и да се яде. Това е основното, което съм научила. Всичко за в момента. Слага се и се консумира. Прясно, топло и вкусно. Благодарим ви за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, следва да си запишете продуктите. Ожур-божур. Необходими продукти. Зелени домати 5-6 броя. Зелени чушки 5-6 броя. Кромит лук 3 големи глави. Мазнина 10 мл. Прясна меродия чубрица, магданоз, черен пипер и сол на вкус. Брашно 2 супени лъжици.
летела лисы, мари, червени карпуски, такива писали не те буски. Видела лисы, мари, червени карпуски, такива писали не те буски. Уважаеми зрители, до мен е госпожа Иваничка Христова, която ще ни покаже рецептата на спанак с яйца и гъби. Какво друго включва тази рецепта, да ни кажете? Ами, тази рецепта е много обикновена и бърза. Нали, хората са я приготвили, пак от моята баба я знам, са я приготвили, защото са били по нивите и нямат много време за да отделят готвене. Ще сложим олио в тигана. Нарязваме гъби, които ги слагаме да се пържат. Тук съм приготвила гъби, които сама съм си набрала и съм си консервирала, защото преминаха вече. Това са манатарки. Много ги има по нашите гори. И аз много обичам да ходя за гъби и съм си ги консервирала. После си слагаме спанака, в нашия случай е това. С друго какво може да се приготви освен спанак? С всичко зелено, куприва, лапът, всичко, което е за сезона, зелено и което може да се яде. А споменахте за гъбите преди малко, тук виждаме различни разновидности на консервиране. Аз си ги консервирам по... всъщност по два начина, по три. Това, което видяхте, беше от буркан. Другите са сухи. И третия вид, това се е на прах, което сухите гъби се самилат. В сухия вид и на прах могат да се съхраняват по-дълго време. Това се пържи и гъбите са много вкусни, аз си ги слагам на всяка манджа, която позволява гъби, защото са много ароматни и придават страхотен вкус и аромат на манджите. Това е, сега ще запържи. Какви други ястия приготвяте с гъби? Ами супа обичаме да ядем, също гъби с ориз, също правя пържоли с гъби, като ползвам или сушените, или консервираните в буркани, които са. Сега ще си нагласим и яйцата. Щупваме 6 яйца. По желание може всеки според количеството, което гъби и спанак е сложил. Разбиваме ги и когато гъбите са готови, ги прибавяме към ястието. Така, сега можем да прибавим малко сол. Щипка черен пепер. Мисля, че сме готови. Ще прибавим яйцата. Готово ли е ястието? Да, вече ястието е готово. Просто ще сложим малко червен пепер за украса. А да кажем за нашите зрители, тези гъби, които използвахте вие, по какъв начин бяха консервирани? Гъбите, след като са набрани,
ги бланширвам с гореща вода, нарязвам ги за около, няма и 5 минутки. Ги бланширам във водата с сол, после ги отсеждам и ги слагам в буркани. Тези буркани ги варя около 2 часа. Това е за гъбите, които са в буркан. Сушените си ги имам специално сушило, си ги суша и си ги прибирам, когато са в готово състояние. И после пръха се съмилят от сушените и стават на прах. Освен гъби, друго, примерно плодове, зеленчуци, консервирате ли, сушите ли така характерно за село Драганов? Всеки, който е на село, предполагам, че трябва да има такива подправки, защото са по-качествени. Ние сами сме си ги произвели, което още заради това стават по-вкусни. Сушим си чубрица, джоджо, магданоз, мента. Всичко имам в моята градина. Също сухи чушки се сушим. И си консервираме, разбира се, домати, краставици, всичко, което имаме в градината, а ние имаме всичко. Чудесно! Благодарим ви за гостоприемството. Снимаме във вашата къща. Имате и страхотна градина и тук близо до нас има един страхотен етнографски кът. Да ни разкажете малко за него. Обичам цветята. Аз повече тук в къщи се занимавам с цветята, с тревата, с градината. Не знам, всичко ми идва и така отвътре, такъв човек съм си. Всичко това, което е тук, е от тази къща, нали, от дядовци, от баби. И всичко може да влезе в употреба, а да не се изхвърля, защото всичко това е ценно. Нашите деца, ако ние не го съхраним, няма откъде да го видят. И така. А това да си правя градината си ми е... И така си ми идва отвътре. За удоволствие. С голямо удоволствие и с голям... С голямо обич си ги прави. Уважаеми зрители, видяхте тази бърза, лесна и, разбира се, предполагам, вкусна рецепта, а вие можете да си запишете нейните съставки. Бъркани яйца с панак и диви гъби. Необходими продукти. Яйца 5-6 броя. Спанак или листа от свекло 250 грама. Диви гъби, манатарки, печурки, пачи крак 300 грама. Олио 100 мл. Сол, черен пипер, мазнина, магданоз и риган на вкус. Мамо, кръстуша, ма земи. Деню, ма иска, мамо, кръстуша, ма земи. Дегу, дегу, деня, егу на дюгеня. Кило вино пика и за друго смига. Дегу, дегу, деня, егу на дюгеня. Кило вино пика и за друго смига. Деню си има, мамо, къщи високи. Деню си има, мамо, къщи високи. А пък ръстю има два брези бивола. С тях орена нива, с тях си дърва кара. А пък ръстю има два брези бивола. С тях орена нива, с тях си дърва кара. Деню си има, мамо, ниви широки. Деню си има, мамо, ниви широки. А пък ръстю първи, орото си води. А пък ръстю първи, орото си води. Кръстюша взема, мамо, чи да си отходя. Кръстюша взема, мамо, чи да си отходя. Ката ден на нива, празник на орото. Ката ден на нива, празник на орото.
края на днешната ни среща бих искала от името на целия екип на фолклорна трапеза да благодаря на всички наши приятели от Габровското село Драгановци, които съдействаха за заснемането на рецептите в родното им село. Благодаря на госпожа Рушка Пейчева, председател на Народно читалище Христо Ботев 1923 и ръководител на групата за изворен фолклор. Благодаря на госпожа Кина Василева, секретар на читалището. Благодаря на семейство Таскови, Севдалина Георги и Кристина. Благодаря на Иваничка Христова и Христина Илийчева, чието дом превърнахме в снимачна площадка. Надяваме се, че екипът ни отново ще се върне в Драгановци, защото по време на пребиваването ни там, макар и само за един ден, всички ние видяхме и се убедихме на живо, че традициите в това село са все още живи и има още много-много за снимане, архивиране и излъчване. С това приключваме за днес. Благодаря ви, уважаеми зрители, че и сега избрахте фолклорна трапеза и бяхте зрители на всичко, което бяхме подготвили да видите. Бъдете с нас отново следващата седмица. До тогава! Читай се преди, тай се тъче радо. Тай, тай, ей, тай, дюз, дюз, диби, дюз. Тай се сучи, тай се преди, тай се тъче радо. Заигра се хоро голямо, на кабата мамо край село. На кабата мамо край село, край село, край нашта кашта. Край село, край нашта кашта. До белата мамо братица. Тай, тай, ей, тай, дюз, дюз, диби, дюз. Тай се сучи, тай се преди, тай се тъче радо. Тай, тай, ей, тай, дюз, дюз, диби, дюз. Тай се сучи, тай се преди, тай се тъче радо. Всичките моми там бяха, рада не дойде. Нали е много работа, работа още скопостна. Тъчеше, дарите преше, шарени пъстри престилки. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се сучи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Тъй, тъй, ей, тъй, дюз, дюз, диби, дюз. Тъй се сучи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Майки носи колено, а майка и я будеше, лигни се явно, що смиеш. На сони дошли три луди, леле, на сони дошли три луди. Първи даде ябълка, други даде злат пръстен, други даде злат пръстен, третия не я целуна.
Ивана, доведе му волче, мари волче, он нарече. Мама сина жени, сина си Ивана, доведе му волче, мари волче, он нарече. Волче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, мари ни манча да сготви. Волче меракчиче, ала жемиче, не мой хляб да меси, мари ни манча да сготви. Си прегна Иван, сивите волове, че отиде Иван, мари нива да си оре. Че си прегна Иван, сивите волове, че отиде Иван, мари нива да си оре. И на Божи дома хляб да му занесе, чака Иван, чака, мари пладне вече мина. Чака Иван, чака, пладне вече мина, слънцето закожда, мари булче не докожда. Изказла е малка мома, горе на нагоре, цвете да набере мома, китка да си свие. Цвете да набере мома, китка да си свие. Оде я видяло луто, топония дошло, и на мома проговаря, дай да та прегърна. Дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Ша ма прегръщаш, я да ма заведеш лудо, долу сред селото. Долу сред селото, лудо, тамо на хорото. Нали е момче подала, пак му ма послуша, как тя в село завело, пак се момче воли. Дай да та прегърна, моме, дай да та целуна. Рано рани, мома, рано рани, мома, поляла и помела, поляла и помела, добре се уплела. Отишла в градинка, отишла в градинка, цвете да набере, китка да накичи. Дето цвете брала, там не и заспала. Радо бяла, радо, хубавице, галавице, любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене. Любиш ли си друго любе, друго любе, освен мене. Любя, как да не любя, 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 как да не любя, единя е чешмечия, а другия кавалчия, а другия кавалчия,
ti si ljubi, aj ljačija. Ha!